На 12 и 13 януари в град Сандански се проведе заключителна конференция на проект "Повишаване на конкурентоспособността на малките и средни предприятия в трансграничният регион чрез насърчаване и популяризиране на нетехнологичните иновации Инофостер". Инициативата се изпълнява от Сдружение Бизнес, информационен и консултантски център Сандански в партньорство с Център за развитие и промоция Промо-идея Струмица и с финансовата подкрепа на Европейския съюз чрез Интерект ИПП, програма за трансгранично сътрудничество България-Македония. В рамките на конференцията бяха представени основните резултати от реализацията на проекта, 8 двудневни обучителни семинара в България и Македония, наръчник за нетехнологични иновации, виртуална академия за електронно обучение, първия виртуален панаир на фирми от област Благоевград и Югоизточен планов регион на Македония. Реализацията на проектните дейности допринесе за повишаване на информираността, знанията и уменията на представителите на малки и среден бизнес в сферата на разработването и внедряването на нетехнологични иновации, организационни, маркетингови и други. За мен това беше един действително доста тежък, доста специфичен проект, който изискваше доста усилия. Така и днешната заключителна конференция, която особено ме впечатли с това, че хората, които присъстваха, те бяха от една страна не само активни, не само участваха в двата дни в конференцията, но бяха много продуктивни в своите действия, в отношението, в коментарите, в мненията, в предложенията. Безспорно, спецификата на проекта Нетехнологични иновации пораждаше доста съмнение в началото, когато стартирахме на проекта, дали ще успеем. Дали ще успеем да заинтригуваме различните целеви групи, защото целевите групи бяха както бизнеса, така и бизнес подпомагащи организации, така и местни власти, така и научни учреждения. Успяхме от всичките целеви групи да имаме достатъчно заинтересовани представители и на тази основа се получи един ансамбъл от различни субекти, взаимополезни. Защо? Защото когато имаш като бизнесмен, като предприемач до себе си и бизнес подпомагаща организация и съответно научен работник, представители на местни власти, през призмата на действията, които се реализират по проекта и самото присъствие на дейностите по проекта, даваше една друга възможност извън конкретните целеви акценти на проекта да се реализират партньорства и взаимопомощ в чисто стопански характер и житейски характер. И именно затова днес, когато накрая подписахме мрежата, аз видях в тези хора жив интерес. Нещото, което е особено специфично и важно за малките и средни предприятия, защото в рамките на конкурентния пазар малките и средни предприятия се конкурират с големите такива. И ако големите имат много по-голяма мощ и възможности, малките през призмата на това, че са малки, трябва да бъдат по-активни. Те трябва да бъдат по-иновативни, за да успеят да удържат конкурентния натиск и да реализират своето съществуване и развитие. Защо? Защото Айнщайн вчера, аз цитирах една мисъл, е казал, че един проблем не може да го решиме с мисленето, което имаме до сега. А трябва да приложим едно ново мислене. Защо? Защото с нашето мислене до сега ние сме генерирали проблема. И за да го решим, трябва да приложим иновация. Като ръководител на проекта бих искал да благодаря на екипа на Бизнес информационен и консултантски център Сандански и хората, които участваха в реализацията на проекта, а също и на нашите партньори от Центъра за развитие и промоция Промо-идея от град Струмица. Заедно смея да твърдя, че доведохме един доста труден и изпълнен с множество дейности и събития проект до успешния му край. Още повече, че темата на проекта беше много специфична, а ние с нашата работа през последните 15 месеца доказахме, че дори една толкова специфична тема, нетехнологичните иновации, провокира някакъв интерес в бизнеса
и провокира намерение за внедряване на такъв тип иновации в малките и средните предприятия от югозападна България и югоизточен планов район. Самия факт, че са посетили такъв тип събития, са участвали в семинари и то имахме участници, които участваха на почти всички събития в проекта, е достатъчно показателен за това, че фирмите имат интерес и че сме успели по някакъв начин да ги провокираме да започнат да мислят за това нещо. На нас това ни е целта.